Пиши, бе. Чакай, нещо стана. Нещо за оплело въжето вътре. Я отпусти пак. Я върви. Не ми гледайте, да дигат твоята. Я моята. Аха, давай. Заплело зада. Где, бе? Къде ли? Ние се навило както трябва и... Дей, не пробвай. Абе, как бе? Аз знам дали ще работи. Моята. Аз вим. Ето го горе на Оливе. Дай на дебелия клон. То са чупе на дебелия, да. Ей. Ти държиш 40 кила, знаеш? Толкова пише на калникът. Дай, закачай. Лебедката няма на резултат. Зато и вършето са качва едно. Истрей, ти се на тяко къртен меродия. Давай, бе. Направи някакви так кадри да полетаваме. Какво щас? Сега ще видим дали държи планката, Пежо. Дай. Дигай, бе. Гледай ли да се изплесне и да ръгне надолу, че не може да намери. Не може. Защо не може? Я дай да отпусти, Я сега. дай. Няма начин да не може. Няма бъдка. Не, датчик някакъв е изключен. Аз не мога да внимавам. Сега дигни целата. Ще отлепи, да знаеш, че отлепи. Отлепи, стига. Куда стига? Дърпай. А един да пуща. Що спря? 12 000 лева. Колко даде? Толкова. Не сте само да видят дали са отлети, дали има сила.